Здравейте, приятели на ЦСКА Фен ТВ. ЦСКА записа класически успех с 3 на 0 и може би това беше най-нормалното нещо, което можеше да се очаква на 3 март. Може би най-важната дата в нашата история. Отварям скобите тук, драги приятели, да ви честития празника. Вие ще гледате това видео един ден по-късно, но все пак в момента го заснемаме на 3 март, така че чести празник, българи. Помнете историята си, защото без нея реално нямаме бъдеще. Сега, нека да се обърнем обаче към футбола и към това, което ЦСКА направи срещу състава на Берое в един матч, който спокойно можем да кажем, че беше взет изключително професионално. Матч, който нямаше никакво напрежение, главно може би поради ранния гол, който отблязахме и съответно това, че противника прекалено бързо остана с човек по-малко. Оттам насетне нещата се превърнаха в една процесия за нашия отбор. В сегашното видео ще обсъдим както този матч, така и топ 3-мата футболисти, но освен това ще погледнем все пак и какъв състав би трябвало да пуснем в следващия ни матч срещу състава от отбора, който играе в Бистрица. Бърза скоба тук, драги приятели, знаете, че политика на канала е, че ние за този опонент няма да снимаме видеа, така че следващите видеа ще са малко по-късно, затова в края на видеото. А освен това ще коментираме и жребия, който се изтегли за купата, плюс естествено и края на зимната селекция и затварянето на трансферния прозорец, който при нас спокойно може да бъде обобщен с една дума, а именно пас. Ако всичко това ви се струва интригуващо, драги приятели, не забравяйте да натиснете палчето нагоре, всеки един лайк ни е от полза, а също така и не забравяйте да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Също така, драги приятели, отдолу напомням, че виждате линкове към социалните ни мрежи в Facebook и в Instagram, където провеждаме различни типове дискусии и има допълнително съдържание. А сега, нека да започваме. Пепи, ще започна с теб, тъй като имахме честа двамата да гледаме заедно мача на живо. Още докато се движеше самия матч, ни направиха впечатление ние няколко неща, може би чисто тактическа основа, главно, може би през първото по време и начина по който се използваше фаетон от ляво да отваря повече широчина, пък Стойчев от дясно, съответно пък Вион оставаше по-назад и в даден момент в фаза атака ние се преориентирахме в нещо като 3-4-3 или може би 3-4-1-2, където Шопов заставаше малко зад Линцет, който пък беше изнесен малко по-напред до Каранга, или пък на една линия, или пък двамата дори си сменяха позициите. Но интересно ми е да чуя и твоето мнение за мача, както и твоите наблюдения от това, което ти видя наживо. Здрасти, Тео, здравейте на всичките скари. Първо, честита победа, честит национален празник също така, защото записваме на 3 март. Относно матча, сега трудно да се коментира такъв матч, защото на пръв поглед изглеждаше, че е доста лесна победа. Но имаше и някои позитиви. Сега в крайна сметка, в каквато и криза да е Берое, нашите футболисти си свършиха работата. И трябва да ги похвалим за това. Така един от позитивните елементи, както ти спомена, беше леката промяна в тактическата постройка. По-честите включвания на един футболист като Мартин Стойчев, който така доста отваряше десния фланг. В същото време Матиас Фетон беше поставен на позицията, която му е най-силна. И по този начин ние, така да се каже, разширихме терена доколкото можем. Също един такъв съперник като Беро, който знам, че ще седи и ще се опитва да се защитава с доста хора в собствената си половина. Това е доста важно, за да се отворят повече пространства. Друг позитив беше, че някои играчи плеснаха индивидуално. Сигурен съм, че ще ги коментираме по-нататък. И не на последно място, както ти казах, гледахме го на живо, получи се един хубав така неделен следобед. Хубаво време, имаше много хора с деца и общо дето какво по-хубаво от това. Наистина, какво по-хубаво от това. Ще поговорим и чисто индивидуално върху някои от нюансите, които направиха впечатление в този матч, но преди това, Ники, давам думата и на теб да изкажеш своя коментар за матча. Първо, честит национален празник от всички армейци и на всички българи от мен. Това е наистина, може би, най-значимата дата в историята ни. Присъединявам се към пожеланията и към поздравленията. Относно матча, да, лесно наглед спечелен матч срещу отбор, който определено се намира в доста лоша форма след паузата, с доста неяснота и при тях относно бъдещето на техния клуб. Те, мисля, че дори не са отбелязвали гол подновяването на първенството, така че това е матч, който когато спечелиш по този начин, не следва да носи някакви, кой знае какви новини, но ако допуснеш грешка, вече би довело до много тежки последици. Така че е хубаво, че не се стигна до такива неща, не се стигна до драми.
Матчът реално приключи около 17-18 минута, когато Беро станаха с човек по-малко. И като цяло, на мен също ме направи впечатление, че Файтон беше доста активен по левия фланг и определено в повечето периоди от матча играеше като крило, особено през първото полувреме, направи някои доста добри пробиви, освен гола и асистенцията, за които след малко може би също ще поговорим. И като цяло, определено, когато вкараш ранен гол срещу такъв противник и преди червения картон, нещата доста се улесняват, защото матча се отваря и това дава пространства, което за нашия отбор според мен са важни, тъй като при сгъстена защита креативността в моменти ни е проблем. Така че, общо взето, добре е изигран, лесно наглед спечелен матч. И друго нещо, което съм доволен аз лично, че си хванах точния резултат в играта с прогнозите, което не е малко. Наистина, това не е малко. Също така, не е малко факта, че аз продължавам да съм пред Тошко, нещо, което ще му го напомням до следващото видео. Също така, драги приятели, в края на видеото ще сложа линк към резултатите от нашата игра до момента. Имайте преди, че тъй като няма да има видео за матча с обелките, няма да има и игра за този матч, тъй като това си е политика на канала, това ще го напомня в края, ще го има и в коментар в описанието на видеото, също така и в коментар отдолу. Преди да започнем чисто индивидуално и то пак ще е в нюанси леко на тактиката, тъй като аз честно казано на стадиона не успях да видя толкова добре самото положение за техния червен картон и към момента на записването не съм успял на запис да видя ситуацията. Имаше ли за тях червен картон, тъй като той наистина беше последен и беше фронтално, но не съм сигурен дали нямаше, мисля, то имаше със сигурност още един техни играч, но той до каква степен можеше да се намеси, но може би ти си видял по-добре положението от мен, Ники. Ами, според мен правилно отсъден червен картон, защото имаше защитник на Берой горе-долу на една линия с човека, който извърши нарушението, обаче той беше доста в страни от ситуацията и реално ако не беше задържането, не виждам как Каранга нямаше да се откъсне сам срещу вратаря фронтално. Така че според мен по-скоро правилно решение за червения картон. Даже в интерес на истината, като споменахме съдийството, в матч, в който така или иначе нямаше да повлияе на резултата, но аз бях доста скандализиран от това, че тяхната нова звезда, привлечена от Бока Хуниорс, Вия, мисля, че се казва Себастиан Вия, не беше изгоден за едно изключително касапско влизане с бутоните в главата на Християн Петров в края на първото полувреме, което, окей, да, при решен матч нямаше да повлияе по никакъв начин, но това е влизане, което застрашава здравето на съперника и може да докара изключително тежка контузия на противника, така че е хубаво такива неща да се обсъждат, независимо от резултата, независимо от отборите, за да не се стига до някакви по-крайни и тежки последици за някой играч в бъдеще. Аз успях набързо да изгледам краткия репортаж, като се прибрах след мача и съгласявам се с Ники, че наистина за червения картон на Каранга по-скоро го имаше. Не бих казал, че най-100%-овия, но действително Каранга оставаше сам също вратаря. Нищо, че имаше футболист на същата линия. Не успях да гледам на повторението, защото не гледах разширената версия на репортажа, но на стадиона ни направи впечатление и на двамата, ако си спомнеш, че беше доста грубо влизането. Но в крайна сметка и при двете ситуации съдията при едната показа червен картон директно, при другата извади жълт картон. И може би чисто по правилата ВАР трябва да се намеси само ако има очевидна, явна и очевидна грешка на главния съдия. И явно ВАР са си казали, еми, и едната ситуация не е явна и очевидна грешка, червен картон си е. И другата ситуация, сега не съм я гледал на повторение, Ники, ти ще кажеш по-добре, но може би пък и Християн Петров да си е навел главата по-низко. Не знам, наистина там по-скоро не бих коментирал. Да, като цяло според мен със сигурност повлия това, че вече Берой бяха с човек по-малко и според мен на съдията му се стори, че втори червен картон за едно полувреме ще натежи малко в повече. И според мен, ако нали, ставаше дума за някакво задържане в центъра, дори спиране на атака, до някъде бих разбрал, защото наистина при 2 на 0 човек по-малко за противника, нали, не би имало смисъл от това. Обаче, според мен, при такива влизания, които застрашават здравето на противника и са особено можеше да причинят травма в главата, там вече според мен ситуацията е по-различна и е хубаво дори с превантивна цел да се отсъждат според мен, независимо от отборите и противника. И според мен ВАР най-малкото трябваше да по-сериозно според мен да разгледа ситуацията.
А вие, драги приятели, интересно ми е отдолу да прочета в коментарите и вашето мнение относно тези две ситуации, защото наистина наживо, като видях второто положение, точно ние с Пепи си го говорихме това, че принципно това доста си прилича на червен картон, но интересно ми е да прочета и вашето мнение отдолу. Сега няма как да не коментираме вече може би на база на тактиката, която вече споменахме и леките нюанси в нашето представяне, да се коментира вече и чисто индивидуално представянето на някои от нашите играчи. Затова, всъщност, нека да започнем с моята любима част, а именно топ 3-мата футболисти. Така че, Ники, кои бяха твоите топ 3-ма играчи на матча? Играч на матча, избран от зрителите, беше Слави Шопов и аз се присъединявам към това мнение. Според мен изнесе много силен матч. Кара два гола, асистира за третия. Особено първия му гол, хем беше доста ключов, тъй като успокои мача в голяма степен. Хем беше много майсторско изпълнение. Като цяло доста се стара и се оправда шанса, което е много важно в такива моменти, защото се говореше защо играе толкова малко, защо няма минути. И дори срещу съперник от не най-високата класа, според мен показа хубави, много хубави стойностни неща. На второ място поставям Файтон. Гол и асистенция, много се стара. Освен тях направи няколко много силни пробива през първото полувреме, където можеше да завършат по-добри центрирания, от които да се създадат още положение и голове. Беше много активен. Имаше един много майсторски удар при 3 на 0. Мисля, че в началото на второто полувреме, който вратаря на Берое спаси, можеше също да има втори гол в матча. И при третото място, може би една идея по-трудно, но аз бих сложил Мартин Стойчев, който се включи доста добре. Понрави ми се отдясно. Беше активен, успяваше да пробива в фаза атака и същевременно на един или даже на два пъти, мисля, блокира много опасни удари на играчи на Берое, които, макар и с човек по-малко, успяха да създадат 3-4 чисти голови положения на практика, което не е за подценяване, е леко притеснително. И в единия случай със сигурност той блокира, мисля, че и във втори от случаите също той се намеси, така че и в дефанзивен план успя да покрие някои критични ситуации и мисля, че заслужават да е на трето място. Аз абсолютно напълно ще съглася с Ники и моите трима са абсолютно същите. За Слави Шопов и за Фетон мисля, че няма какво коментираме. Тя статистиката от мача си показва, че Станислав Шопов има два гола на асистенция и Фетон има гол и асистенция. Относно третото място, аз се колебаях малко и за Скаршем, дали не го сложи, защото той доста ми се понрави второто по време, мисля, че направи доста добро включване, но все пак ще сложа Мартин Стойчев точно заради този елемент, който и ти, Тео, засегна, именно така, неговото добро включване от десния фланг и променената, малко променената тактическа постройка. Да, имаше няколко несполучливи центрирания, които минаха така една идея по-високо, отколкото трябваше, но това вече са фини настройки. Все пак това беше първи матч за него като титуляр в ЦСКА и аз лично съм така доста обнадежден дали той може да запълни така една роля на силно включващ се офанзивно десен бек. Интересно, момчета. Аз също ще трябва да се съглася с номинациите на Шопов и Файетон. Просто когато имаш два гол и асистенция, други играч има гол и асистенция и като цяло е направил добър матч, някак си не можеш да ходиш срещу вятъра, казано грубо. Все пак аз ще пробвам малко да се различа и на трето място ще сложа Босато, който въпреки, че в края на матча имаше едно леко дори комично разминаване с топката на едно от изистата, е всъщност факт, че имаше и няколко доста ключови намеси, с които директно можем да си кажем, че спаси чистата мрежа в този матч, така че моите топ 3-ма ще бъдат Слави Шопов, Файетон и Босато. Драги приятели, напишете отдолу в коментарите си и вашите топ 3-ма. И сега ми се ще именно да си поговорим малко върху ролите на Шопов и на Файетон. Защото Файетон много ясно и отчетливо си играеше отляво с идеята той да бъде широчината на левия фланг и примерно при наше изнасяне Вион оставяше много често отзад, освен чак към края на матча, може би след 70-та минута, пък когато Файетон беше в един момент заменен, а и като цяло лекичко се поумори и тогава Вион почна по-сериозно да дублира на фланга, но през повечето време гледахме как Вион седи отзад с двамата централни защитници, Файетона отляво, играйки си буквално като класическо крило, а от другата страна
виждахме Кариасо, който влиза близко до юга и Стойчев отваря по-сериозно самия фланг, за все пак за да има някаква широчина от дясно. Слави Шопов пък беше изнесен на върха, казано грубо, на ромба, ако кажем технически, че сме играли с този ромб, въпреки че то се променяше доста. Но направиха ми впечатление тези две неща и аз виждам няколко сериозни позитива, както и може би едно-две неща, които обаче за напред ще трябва да погледнем и ми се ще да ги коментираме и да чуя естествено и вашето мнение. Позитивните неща са факта, че все пак Файтон си игра като крило, но единствено той добавяше широчината. Обаче той играеше като крило с обратен крак. И айде, в този матч той усе всичко друго, че много здраво развинти човека от Берое, който беше там. Той просто го уби. Но все пак личеше си, че в немалко ситуации просто трябва да центрира с по-слабия си ляв крак и това понякога и може би също по-класен съперник може да е проблем, защото ние знаем, че този тип флангови играчи, да, имат възможността да си го играят, потъча и да я връщат навънка с по-слабия крак, но обичат повече да влизат навътре и да завършват примерно с силния си крак или просто да влезе по диагонала, нещо, което той направи на няколко пъти и тогава малко фланга остава по самотен, казвам. Така имаше една ситуация, в които някой от вътрешните халфове попадаше там. Но айде срещу Берое, това няма да направи толкова сериозно впечатление. Но срещу друг отбор, единственото ми притеснение е дали Файтон няма да бъде затварян да си играе единствено на по-слабия крак. И второто нещо, което е много силната игра на Слави Шопов, наистина безспорно, който знаем за стана си, където си сменяха се леко с Линцет, но това пък като че ли леко повлия пък на самата игра на Линцет, който за пореден път показва, че е полезен, обаче ако играе на точно определена позиция. Ама наистина точно определена. При Илич той беше връщан по-назад да изнася топката и въобще не му се получаваше. Сега при Нестор той му намери позицията на върха на ромба, казано грубо, първо за да помага с преста, но второ за да бъде и малко по-назад и да пуска извеждащи подавания с едно напред. Само че сега той е човека, който е напред и реално няма как да подава тия пасове. И тук се появява при него може би леко другия проблем, че трябва да играе с повече докосвания. А когато той трябва да играе с повече докосвания, се появява, как да го кажа, една такава борба между него и топката, която много често завършва с неясен победител. Така че на база на всичко това, което казахме, виждаме позитиви от това, че в крайна сметка Файтон видимо просто си е закрило, но пък дали някак си по този начин и по тази въртележка и с добрата игра на Шопов, може пък Линцет така малко да му поисъхне титулярното място. Интересно ми е, Пепи, и твоите разсъждения по темата. Да, действително, с това включване на Шопов, действително Линцът така застана доста по-близо до Каранга и като че ли се загуби в този матч. Съгласен с теб, че това не му е позицията, но това вече е леко такъв кадрови проблем, защото ние много добре знаем, че освен Каранга нямаме друг странен нападател и просто по принуда той трябваше да играе в този матч. Аз дори не мисля, че това беше някакво тактическо решение от Нестор. Аз мисля, че просто той реши да го пусне него до Каранга, защото е най-близко до профила нападател. Относно Файтон, аз нямам проблем, че с обратен крак, защото той има доста добър шут. Днес вкара хубав гол, имаше още така един опасен удар, който вратарят би. И според мен, рано или късно, неговата статистика и неговото КПД, както в днешния матч, ще се повиши, защото той за мен е доста класен играч. Затова си мисля, че мястото му е на левия фланг. Нищо, че с левия крак не може толкова добре да центрира, но в крайна сметка, Ники, може ли ти да правиш или Тео, той с кой крак направи асистенцията за Слави Шопов за третия гол? С левия. С левия беше. Да, верно, че беше малко по-лесен пас, но в крайна сметка пък и с левия крак се асистира. Вече тук идва момента, че е хубаво да имаме такъв футболист и от дясната страна, защото нали, Сприл е хубаво, ама той играе доста централно напоследък. В днешния матч тази роля изпълняваше Мартин Стойчев. Ами, в интерес на истината, според мен е по-интересно Слави Шопов как би се справил срещу по-сериозни съперници, които стоят доста по-добре физически, които ще пресират по-агресивно и няма да има тази свобода и пространство, което има срещу Берое. Но ми се струва, че той би могъл да бъде доста полезен в
мачове срещу отбори от долната половина на класирането, особено когато сме домакини, но и по принцип, защото може да носи тази креативност, има хубав шут от дистанция, с който може да отваря такива съперници, да вкарва голове, може да дава някакви нестандарти подавания, но според мен срещу по-сериозните отбори, където се изисква повече тичане, повече темпо и агресия, може да имаме проблем, ако той е титуляр, и затова не съм убеден, че дългосрочно ще играе в дербитата титуляр Слави Шопов. Иначе Джонатан Линдс, според мен, едно от най-силните му качества е включването от втора позиция в наказателното поле. Той така вкара немалко голове и според мен е доста опасен от тази част. И това е хубаво, това може да се използва, когато той е на върха на ромба. А относно Файтон, смятам, че е хубаво да играе отляво, защото видимо се чувства по-комфортно, може да прави някакви пробиви, от които да носи опасност. И дали ще влиза навътре, дали ще центрира към Каранга, това може да носи дивиденд. Сега, проблемът е, ако крайния защитник не се включва, защото също наистина по-подготвени тактически отбори с по-висока индивидуална класа, може да се стигне до ситуация просто той да бъде затворен и ако не получава достатъчно подкрепа, целият фланг да бъде изолиран. И като добавим, че ние дясно крило на практика, освен Асприля, който може да играе там, и Илиан Антонов, който не играе на практика, нямаме. И от другата зона на практика би се разчитал единствено на Мартин Стойчев да пробива, кой играе. Което също според мен не е съвсем сигурно, когато Иван Торицов се завърне, дали ще се случи. А пък с Иван Торицов отдясно, пробивите съвсем биха били трудни и иллюзорни, общо взето. Наистина, интересен анализ, като изводите от него, може би наистина ще можем да ги видим в бъдеще срещу все пак по-класни съперници, но пък за днеска трябва да се каже, че наистина Шопов буквално взе диригентската палка и той беше, както имаше един термин в филхармонията, той беше концерт майстора. Даже ето в нашия тертип той беше в случая българския концерт Ел Майстор на ЦСКА в този матч. Ей, това нещо мога да се изведе. Шеговито, драги приятели, нещо в това видео. Вижте, че трябва да може човек така и по-шеговито да приема някои от нещата. Но с това, кажи речи, завършваме темата за този матч, в който спокойно може все пак да се отбележи, че противника видимо не беше от необходимото ниво на класа, но все пак се забелязаха някакви малки неща, които ще бъде любопитно да видим дали срещу по-добри опоненти ще можем да видим. И ставайки дума сега все пак за опоненти, ясно няма да снимаме отделно видео за матча с тия от Бистрица, както ви казах, но все пак набързо, момчета, смятате ли, че примерно един Слави Шопов с представенето си днес заслужи да играе титуляри в следващия матч? Бихте ли направили някои други корекции, като например, що пък не отбора да играе без Юга, нещо, което второто по време сравнително на мен ми хареса. Аз лично бих пускал повече и Скаршем, който ми прави впечатление на много интелигентен играч. Мисъл, човек, който е на правилното място в правилното време и прави сравнително простички неща. Не се запомня с нещо феноменално, въпреки че паса за третия гол, с който изведе Файтон, също беше негов, но това пак не беше толкова сложно, когато знаеш как да застанеш и как да видиш ситуацията. Така че аз бих се замислил дали пък не може да се играе с Файтон отляво, под някаква степен да се сложи с Каршем от дясната страпа Кариасо, по-централно и Шопов на върха на този ромб, като по този начин някакси с Каршем и Кариасо да застават по-централно в даден момент, пък Шопов да минава малко по-навътре, ако пак човека отдясно си бие сам. Но това е нещо, което аз бих направил. И от друга страна не знам доколко Линцет може да бъде полезен до нападателя. Така че пък дали няма някакви за първи път от доста време главоболия и естествено не на последно място как може да се коментира и потенциалната липса на Матей, защото за мен той излезе държейки бедрото отзад. Такъв тип травма, шанса да се оправиш за една седмица е много малко. Той, да се надяваме, че не е тежко много контузен. И съответно пък тук виждаме нещо по-различно. Специално пък на поста централен защитник ние имаме много хора. И следователно въпросът е кой трябва да застане титуляр до Християн Петров, като за мен Махмутович днес направи добър матч, с оглед на факта, че той почти не е играл през пролета. Само в края направи една грешка с един излишен фаул, който не трябваше да прави, честно казано.
но като цяло за мен той не направи лош матч и аз лично бих пуснал него до Християн Петров. Но ето, драги приятели, казах моите разсъждения за идващия матч. Интересно ми е и вие, Пепи, Ники, нека започнем с теб, Пепи, първо. Някакви промени за следващия матч? Да, интересно, че следващия матч имам чувство, че е доста по-различен от сегашния, не само заради класата на противника, но и заради самия терен. Теренът в Бистрица е доста по-малък. Не е като терен на националния стадион, където предполага един по-динамичен, по-комбинативен футбол. Та имам чувство, че терена не е толкова добър и ще ни трябва на клише казано биткаджи. Станислав Шопов е, за мен е супер техничен играч, супер креативен играч, но той не е типичния биткаджи. За да, колкото и странно да звучи с днешното представяне, аз не бих го пуснал като титуляр, а бих заложил на Юка в центъра точно в този матч, защото той е много добър на такива единоборства, когато така, темпото е по-бавно, аз не очаквам бързо темпо на стадиона, честно казано. И Линцет би си го върнал зад нападателя, защото той е доста добър в пресата и физическите му данни са доста по-добри от на Станислав Шопов. Вече кои са другите двама в халвата линия? Може би Кареасо, със сигурност трябва да е там. И отляво там вече е интересно, защото той и Хайнц не ми се включва в профила на битка. Че, така че пък там може би Станислав Шопов, защо пък да не се пробва пък отляво на Рома. И вече там изниква проблем, кой пък ще е партньор на Каранга в нападение. Но защо пък да напробваме с тези три... Всъщност, извинявам, сега пак, като се замислих, ние трябва и Файтон да го пуснем все пак. Който май трябва да отлява. Да, не изключи. Да, който май трябва да отлява. Така че ти халвата Юга, Файтон, Линцет и Кареасо. И вече да, въпросът е кой да е партньор на Каранга. Що не се пробва с Приля, като вместо да е централно поставен така нападател, да изнася повече в дясно, вместо да седи толкова централно, да видим дали няма да се получи добре и по десния фланг. А относно контузията на Матей, първо искам да му пожелая бързо възстановяване, защото този играч е истински капитан на отбора и той като играе някакси има едно спокойствие в защита. Имам чувство, че той играе без никакво напрежение, което много ми хареса и е много важно за защитник, но тази контузия няма да ни повлияе негативно според мен, точно защото, както ти каза, Дел има доста централни защитници и на мен ми се понрави Махмутович, би го пуснал, но дори да е Бран Кордоба, нямам проблем с това. Аз се присъединявам към пожеланията за бързо възстановяване на Юрген Матей, но мен ми се стори, че по-скоро е някакво разтежение, което може би наистина ще отнеме 2-3 седмици, да се надяваме не повече да се възстанови. Аз лично смятам, че Махмутович е добра опция да го замести, защото сега не съм ги гледал през пролетта, ако трябва да бъда честен, но през есения полусезон отбора от Бистрица разчиташе изключително много на физика, на статични положения. Сега Ивайло Чочев вече не е там, Елитон не е там, но според мен заплахата от тях може да продължи да си остава, така че е хубаво да имаме един по-висок централен защитник, който да дава някаква сигурност. Интересно е от дясно на защитата дали Иван Турицов ще се оправи, тъй като аз не съм сигурен колко сериозна е контузията му. Ако той не играе, очевидно Мартин Стойчев ще получи още един шанс за изява на тази позиция. Аз се присъединявам напълно към Пепи, че също бих заложил на Юга. Смятам, че Слави Шопов в Бистрица срещу на този терен срещу по-агресивния стил, който аз очаквам те да предложат с повече битка, единоборства, нарушения и т.н. Не съм сигурен доколко би паснал, така че според мен Юга там би бил доста полезен в дефанзивен план и като битка. Карясо задължително според мен трябва да играе, той носи енергията в халфовата ни линия. Файтон и Каранга са без алтернатива. Каранга като нападател, Файтон или като втори нападател, или като човек вляво в ромба. Като това зависи според мен, Тобиас Хайнц може да бъде като опция не в самия ром, пък като партньор на Каранга също може да бъде опция в нападение за втория човек. И евентуално, може би Скаршим като четвърти човек в ромба, тъй като ако Линцет не играе на върха на ромба, по-назад не съм сигурен доколко би се справил, така че може би нещо такова на мен ми идва като идея за гостуването на Бистрица, което също очаквам, че ще е доста нервно, трудно. Не очаквам матча да е лесен и се надявам да успеем да го спечелим, защото ако отбора иска да запази какъвто и да било минимален шанс в битка за първото място в класирането, победата е без алтернатива там. Интересно беше, че през есента точно един матч срещу Берое, който спечелихме с 3-0,
Да, е начало на една не лоша серия, която завърши срещу Локо Пловдив и смятам, че в този период играхме доста добре. Да се пожелаваме сега да е така. Да видим какво ще стане. Нека да видим какво ще стане. Драги приятели, напишете долу в коментарите и какви промени за следващия матч потенциално бихте направили. Вие с удоволствие ще прочета и също така сега с удоволствие ще прочета и вашия коментар относно жребия за купата. Сега, няма да кажа, че съм баба Ванка, но все пак няма как и да не спомена факта, че ви казах, че очаквам да се паднем с Ботев и ние взехме, че се паднахме с Ботев. Често казано, прави ми впечатление, че те са доста добре развит отбор от старши треньора им, но са отбор, който играе добре в нападение, имат добра структура, но в защита са доста лабави. И казано грубо, това е един отбор, срещу когото просто можеш да се надкараш. Да, може да очакваш, че те ще отбележат, но също така спокойно може да очакваш и че ти ще успееш да ги надкараш. Така че смея да твърдя, че ние сме все пак фаворит в този сблъсък и би трябвало просто да успеем да ги надвкараме. Но интересно ми е естествено, Ники, да чуя първо и твоето мнение, след това и това на Пепи. Аз също очаквах да се паднем с Ботев, между другото. В интерес на истината, аз ги гледах в четвъртфиналите им за купата срещу Спартак Варна на живо и мога да се съглася с това, което ти каза. Общо взето, според мен разполагат с доста потенциал в атака, като Самуил Акер е много остър футболист и трябва много да се внимава за него. Класата на Евелин Попов за нашето първенство, мисля, че няма нужда да я коментираме. Георги Николов в атака може да е една идея по-лимитиран технически, но има усет за пласиране и добър завършващ удар. И като цяло в защита наистина Ботев имат проблеми, но той един титулярен централен защитник е контузен към момента, може би до тогава ще се върне. Йонас Там, той е естонски национал, мисля, че ако не бъркам националността. Но да, реално погледнато, те дори срещу Спартак Варна имаха проблеми в защита. Даже гостите в този матч тогава, макар и от Б група, създадоха две чисти положения при 0 на 0. Така че определено това е нещо, което може и трябва да се използва. Освен това, Ботев като цяло не играе особено убедително в гостувания. И затова първия матч е много важен според мен в София да се спечели. Да се спечели, ако може, с два гола разлика би било още по-добре. За да може на реванша ЦСКА вече да играе една идея по-спокойно, напрежението да е върху Ботев, те да трябва да играят още по-открито и рисково, което вече да дава шансове да се създават ситуации пред тяхната врата. Но като цяло, жребий, който да кажем, че е окей. Да, не е Хебър, който щеше да е перфектния вариант и бихме казали, че почти сигурно, макар и срещу отбор воден от Любо Пенев, ЦСКА щеше да играе финал. Но е хубаво, че не е Лудогорец, защото според мен в моментното състояние на отборите и моментната селекция и така нататък, колкото и да има месеци малко до тези матчове, ако бяхме изтеглили на Лудогорец на два матча, шансовете за продължаване според мен ще да бъдат не много големи и е по-добре да изтеглиш такъв отбор, ако играеш срещу него на един матч според мен, отколкото на два. Аз съм напълно съгласен с Ники, не съм от тези фенове, които искат да ни се падне Лудогорец, задължително искат да ни се падне Левски, искат най-силните отбори, не. Аз също предпочитам да не се падна Хебър, с цялото ми уважение и към Любо Пенев, който е невероятен треньор, но нали, класата от тези три съперника на Хебър беше най-малка. Да, абсолютно съм съгласен, че и не изтеглихме късата крачка като срещу Лудогорец, така че един, бих казал, нормален вариант и нормален съперник като за полуфинал. Сега, при положение, че играеш на полуфинал за купата на България, няма да играеш срещу някой отбор от втора дивизия. Нали? Вече трябва да се срещаш и срещу класни съперници. И Ботев, според мен, е такъв. Сега, за Ботев, примерно, как трябва да подходим, това още ще се проличи в матча след матча срещу Бистрица, когато играем срещу тях за първенство, но примерно в след такъв матч не бих пуснал Юга. Там, според мен, вече Юга би навредил, защото той е доста бавен и особено като Ботев разполагат с креативен играч като Ивелин Попов, това може да донесе много неприятности на нашата отбрана. Така че интересно Нестор, дали той ще тренира до тогава, това е вече друга тема, но който и да е, дали Нестор е на дневен ред, така че той трябва много добре тактически да прецени силните и слабите страни на Ботев Пловдив и да се възползва от това. Драги приятели, ясно,
до тези матчове все пак наистина има над месец. Освен всичко друго, има и почивка за национални отбори, които знаем, че особено на българските отбори влияят с едно прекрасно нулиране на каквато и да е била форма. Така че, нека все пак да прочетем и вашите коментари отдолу относно тези матчове с идеята, че има, както се казва, и доста вода да изтече до тогава. И като една последна тема в това видео, все пак няма как да не коментираме и края на трансферния прозорец, който при нас, общо взето, спокойно може да бъде оприличен с думичката пас. Аз лично и в нашата фейсбук страница го написах. За мен това да останеш просто с един нападател за следващите два месеца, в които ще имаш немалко мачове, е меко казано абсурдно, меко казано неправилно. И какво правим, ако този нападател вземе, че пак бъде изгонен, ама този път не е наказан само за един, за три мача, примерно. Какво правим, ако се вземе, че се контузи? Като цяло продължават опциите ни специално в атака да са изключително лимитирани. Така че, накратко, аз лично ще кажа, че махането на някои играчи не е толкова голям проблем. Не ми е проблем, че Естрада беше разкаран, той не щеше да е тук. Окей, искаш да кешираш нещо от Назон, искаш. Ху, махаш Бисмарк, защото е от диспансера там в Горна Баня. Окей, махаш го. Дори мога по някакъв начин да приема, че си решил, че за Папазов е по-добре в Хебър да е по-често титуляр и да има повече минути. Въпреки, че при тази ситуация по-скоро бих си го сдържал да имам резерва. Но да кажем, че нещо там разбирам от цялата идея. Дори бих разбрал, че Морено е недисциплиниран и го махаш. Окей, пет човек. Но проблема е, че ти първо ги махаш грешен период, визирам на зония страда, и второ, ти оставаш без заместник. Което за мен е един от изключително сериозните проблеми, в добавка с това, че айде, там нещо на опорния хаос ще въртиш Юга и Карясо, но и това е проблем. Липсата на ляв бек е проблем. Липсата потенциално и на дясно крило, което все пак да може да играе цял или сравнително цял матч на някакво темпо е проблем. Абе, истината поне за мен е, че си останахме с много дисбалансиран състав, който има дупки и липси на поне 4 поста, но пък за сметка на това има една турба централни защитници, атакуващи халфове и играчи, които могат да играят на десния бек. Интересно ми е все пак да чуя вашето мнение, момчета, така че давай, Ники. Ами, даже да добавям към имената, които споменаш, Агоян, от който също се освободихме в офанзивен план, Лазар, който все още е в състава, но само като бройка общо взето, така че те общо взето стават 7 офанзивни футболисти, които ние махнахме и взехме точно един. Което, както писа в коментар под едно от предните видеа, е абсолютно непрофесионално, несериозно и говори за липса на каквато е да било стратегия и амбиция у ръководството, което е проблем. Защото когато имаш липса на стратегия и на амбиция, вече нещата няма как да се получат дългосрочно. Също напълно съм съгласен, че нашия състав е изключително дисбалансиран селекционно. На определени позиции имаме изключително много футболисти. Ние реално в защита, като цяло имаме сигурно около 10 защитници за 4 позиции. Да, някои от тях, като Бради Деной, още не са се възстановили, но са около 10 човека. В халфовата линия на позицията атакуващ халф също имаме изключително много футболисти, без да броим даже Лазар, който, както казахме, е само на бройка в отбора все още. Но за сметка на това, на други позиции сме изключително лимитирани. Централният нападател очевиден. Същото може да се каже и за позицията на дясно крило, където на практика може да играе, може би само Асприля, който очевидно не може да играе много, което също е проблем. Така че всичките тези неща пораждат редица въпроси, кой и как прави селекцията, защо се случва по това време и по този начин, защо треньора не е изцяло замесен в този процес и още по-интересно, защо този треньор, след като очевидно не е замесен в този процес, не повдига публично въпрос. Защото това мен лично ме кара да си мисля, че той е дошъл тук да изкара някакъв период, да вземе едни пари, без значение какво ще постигне, без значение какво, как ще се отрази това на визитката и сивито му, да изкара един период и до толкова. И когато се натрупа една незаинтересованост на няколко ръководни нива в клуба, от най-високото през треньор и така нататък, няма как резултатите селекционно да са добри. Проблема с селекцията е нещо, което ние феновете винаги сме го коментирали.
Сега, казус с централния нападател и на мене ми е доста странен. Привличането на Каранга супер. За мен от всичките там 7 човека или 8, които изредихме, Каранга безспорно е най-класният централен нападател. Дори от Назон, според мен, е поне с една класа над него. Но ръководството е знаело, според мен, още от декември месец, че на естрада не му се играе, че има много интерес от такава. Това се го знае. Че Морено е недисциплиниран. Това се го знае. Че Бисмарк е чуплив, това са го знали. Дори че на Зон ще се проведе, това са го знали и мога да се заложа за това, понеже като представиха Каранга, на снимката нямаше номер. И те вместо да го представят там с 31 номер, който там игра или ще да играе в стара, знаеха, че той ще вземе девятката на Назон. Тоест, че на Зон ще се проведе. Е, при това положение най-много ме е яд, защо пуснахме Марк Емилио Пазов в Хемер. Това беше идеален момент, според мен, като имаш един основен нападател като Каранга, да внедриш едно мало момче, Марк Емилио Пазов, за мен е така футболист с доста потенциал и то като централен нападател. Защо не се пробва този вариант? Абсолютно не мога да си го обясня. И ние увиснахме само с Каранга. Относно левия бек, това до някъде бих оправдал ръководството, че това е една позиция в световен мащаб, която е доста трудна за запълване. Дори и в големи европейски отбори го има този проблем с недостиг на качествени леви защитници, защото знам, че повечето от футболистите играят с десен крак и реално, ако си крайен бранител, по-вероятно да си десен бек, отколкото ляв бек. И да кажем, че са имали надежда, че Брадли Денойер ще се възстанови. Доколкото е достатъчно класен играч, съвсем друга тема. Но айде, за левия бек да кажа, че примерно ги оправдавам на някакво положение. Но за централния нападател, особено при положение, че са знаели и са имали планове, че всички тия футболисти ще се разкарат, не мога да си го обясня просто. Драги приятели, интересно ми е да прочета и вашето мнение отдолу в коментарите относно тази тема, която може би ще трябва да повдигнем отново след почивката за национални отбори, когато ще проливаме доста мачове в рамките на изключително къс период от време. Но за сега вървим към края на нашето видео. Напомням, че ако то ви е харесало, винаги може да натиснете палчето нагоре, всеки един лайк ни от полза, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Също така напомням, че отдолу има линкове към социалните ни мрежи в Facebook и в Instagram, като в тях провеждаме различни дискусии и също така качваме допълнително съдържание. Отново напомням, че видеа, свързани с следващия ни матч през другата седмица, няма да има, така че следете канала ни, където най-вече ще качваме различни шортове, свързани с гости, които сме имали преди в миналото и може да отново да погледнете някои от тези видеа. Също така напомням, че сега отдолу ще има и линк към класирането в играта ни с прогнози. За другия кръг няма да има, отново напомням, игра с прогнози за идващия матч, така че тя ще бъде възобновена, когато бъдат възобновени и видеята ни, което ще бъде преди следващото домакинство срещу състава на Ботев Пловдив, което ще бъде един вид, може би, генерална репетиция за идващите ни матчове за купата. Благодарим ви, че бяхте с нас отново. Поздравявам ви за националния празник. Също така ви поздравявам и с честита баба Марта. Като цяло, хубаво е да завършим в добро и празнично настроение. Надяваме се всичко за вас да бъде добре, за вашите близки, за вашите семейства. И отново напомням, гордейте се с това, че сте българи. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!